Здравейте! Понеже паметта на телефона не ми стигна да запиша предвиденото видео за цветята, което отглеждам на терасата, сега правя продължение. Ето ми ги на общ поглед. А сега ще мина покрай всичките и ще се спра отделно на някои по-интересни цветя. Ето ги. Тук ми е едно растение, лютива чушка, за което е интересно, че вече няколко години ми дава чушлета. Ето ги, показвам ги. И сега минавам да ви ги покажа по-отделно. Ето тук тези са Каланхоя де Гримонтиана, които се водят живораждащи. Ето тук на листото в края пъпкуват. Тези пъпки, като озреят, ще паднат в земята и от тях ще поникнат нови растения. Това Каланхоя де Гримонтиана е цвете билка. Преди години си го закупих от Северна България. И съм продала от него много саксийки. С него си лекувам хроничния синузит, откак го използвам. Много съм добре. Няма го този синузит, който ме измъчваше едно време. А начина на употреба, взимам едно листо, измивам го, стривам го с вилица, да си пусне сока. С едно памуче поемам от сока и си капвам в ноздрите. То предизвиква кихане и до 1-2 дена няма и помен от синузита. Така, понеже нямам голяма изложбена площ, ще махам едните цветя и ще слагам следващите. Ето тук ми сингониума. От него също съм продала няколко бройки. Расте висок. Ето тук имам друг, по-голям, но не знам защо му се свиват листата. Явно го е нападнало някакво насекомо. Ето тук са ми копривките и от тях продадах доста. Така като говоря, че продавам от тях, не казах най-важното, че тези цветя хем ми красат терасата, хем продавайки ги, ме подпомагат финансово. Ето го дървото на живота. Казват,
че който вкъщи има дърво на живота, той ще се радва дълги години на здраве. А ето ми и както с змийче, което го имам от майка ми. Ето още саксийки. То цъфти. Много красив червен цвят има. И от него също съм продала доста. Като имах един фал с една Валентина, моя дашка от Поморие, която го искаше такова, ама дълго ли е, ама не е ли дълго. И като го изпратих, тя чак тогава се сети да ми прати снимка на това цвете, на това змиче, което тя желае. И естествено отишла буйна в Еконта и казала, не го искам. Да се наложи да го унищожат. Така, ето ми ги тук мушкатата, които нещат да цъфтат, понеже ги отглеждам на северна тераса. Ето ми го алоето, което казват, че се казвало Делаети. Ето тук имам. Алоэ арборенсенс, нещо такова беше, което е едно от двете ликовити алоета. Алоэ вера милър барбаденсис. Бях си купила една бройка от Коматево. Но след като порасна малко, ми е поискала